Сега познай какво ще искаме от тебе. Рачков, Алекс, за политическия живот в страната ли говори? Дреме ти е, Мария, за какво говори? Важно е как го казва. Дори имам мечта някой да направи филм, ама тежка драма. С двама души, мъж и жена, които да си контактуват само с оригване и отдолу да текат субтитри. Тежка драма. Да, тежка драма. Моля ви се, тук по... Води ме в някоя квартална кръчма. Не поръчвай, би за мене. И се сби заради мене. Ясно карай на червено. Направи за мене нещо течено. Нещо диво. Много се изложих аз днеска във вашето време. Значи по-рошето мисля, че съм страшна простачка. Моля ви се, тук по... Моля ви се, тук по...